Здравейте хора, добре дошли на моя канал Roblox Girl. Искам да ви кажа едно нещо. Сега искам да почна поредица за скинове. Значи, например, ето, например, аз или в Brookhaven, или в каталог Аватар ще създавам някакви скинове, но вие избирате каква ще е темата. Например, можете емо, ето някъде тук има картинка. Какво е това? Можете майка, например, и аз ще ги създавам. И аз ще ги създавам. И вие, ако искате, ще можете да си ги прекопирате. Да, но може би ще ги правя в Brookhaven. Защото ако, например, вие играете на Brookhaven и искате някои тези скинове, не съм сигурна дали всичките неща ги има и в Brookhaven, и не съм сигурна ако нещата, които са тук, ги има в Brookhaven. Така че да. Сега ще направя един скин на майка. Няма значение ако се повтарят. Ако мога да измисля няколко аутфита, например за майка, ще ги направя, но ако не мога да измисля, така, сега ще направя на майка, например. Сега първо избирам коса. Тази няма да изле. Да, не изле. Така. Сега аксесуари, нека да видим. Така хора, реших да сложа един такъв гердан, който изобщо не се личи на нищо. И е такова лице. Не знам. Да, може и такова лице. Но ух ти! Да, тези очила са перфектни. И ако може и шал да изсложа. Да, шал ще е перфектно. Тя ще стане нещо като млада нещо. Така, също става. Слагаме и такива ушанки. Сега преминаваме към дрехите. Да. Обаче идвам на класик тук тези нещата. Защото няма да станат. Сега може да сложа и това. Не знам. Какво? Ето това. Не е зле, добре, оставям го. Извинявам се за някакви излишни звуци. Може сега да изсложа джакет. Яки някакво. Тако, не, няма да стане. Това може би. Да. Ето готови сме. Това ми е моята майка. Сега ще си я запазя. Не знам аз тук защо изобщо се дават. Ще я запиша. Не, няма да записвам като нищо. Да. Не знам защо имената се е такова, защото... или Теодос, или Теодос. Добре. Това е днес за днес.
да, пишете в коментарите какви дрехи, какви, в смисъл каква тема искате и аз ще я направя. Чао, чао!